Едната част от площадката е оборудвана с фитнес уреди, които са подходящи за спорт на открито, както за малки, така и за по-големи деца. От общината още при монтирането на площадката признаха, че уредите са поставени пилотно в парка, за да се провери дали ще бъдат използвани и дали хората ще успеят да ги опазят от вандалски прояви. Преди месец ви показахме тази нова фитнес площадка. Един от уредите тук вече липсва. Предвид обстоятелствата, общинската администрация едва ли ще направи предвидените фитнес площадки и на други места в града. Важно е русенци да са по-отговорни към придобивките, за да можем да им се радваме по-дълго време.